Два големи топа се насочваха към манастира. Почна се силна битка. От топовете взеха да падат гранати в манастирския двор, но ние сполучихме да убием топчията. Сетне те сполучиха да пробият голямата манастирска врата и събориха горния кат на стаите. После събориха и черковните кубета и гранатите почнаха да падат на останалите стаи. Като хвърлиха около 75 гранати, то тия сполучиха да запалят и стаята, в която бяха бачо Киро и даскал Васил Неделчев. Манастирът плава, всички, и пламъкът от минута на минута се увеличаваше, а един от нашата дружина, като искаше да насърчи в синца ни, почна да пее стара черковна песен. Господи сил, с нами буди и много го развете